Как да поддържаме доверие и близост в дългосрочна връзка? Чувствате ли, че връзката ви има нужда от нов импулс за доверие и близост? В това видео ще научите практически стъпки за по-дълбока емоционална връзка. Харесайте видеото и се абонирайте за още изпитани във времето съвети за здрави връзки. Мария и Иван са заедно повече от десетилетие. Отвън изглеждат като обикновена двойка, но зад усмивките стоят трудности, страхове и куп предизвикателства, през които са преминали ръка за ръка. В най-напрегнатите моменти не ги е спасила нито романтичната почивка, нито големите думи, а едно просто, но силно нещо – доверието, което непрекъснато са изграждали, и грижата за своята близост дори в сивото ежедневие. Днес повече от всякога животът лети забързано и често изпълва деня с разсейване и дистанция. Всеки, който държи на любовта, се сблъсква с риска отношенията да се превърнат в навик или да загубят искрата си. Доверието и емоционалната близост обаче остават основите, на които истинската връзка издържа. Те не идват наготово, трябва да им се обръща внимание и да се подхранват всеки ден с думи, жестове и честност. Материалът стъпва върху реални съвети от опитни психолози и препоръки от експертни източници, като intimno.bg, които показват колко е лесно да пропуснеш малките, но смислени действия в забързаното ежедневие. Тези практически насоки ще помогнат на всеки да направи връзката си по-силна и пълноценна още сега. Любовта не оцелява от само себе си, тя се създава всеки ден, за да остане. Изграждане на доверие чрез честна комуникация. Честната комуникация държи връзката стабилна и топла, дори когато животът притиска с грижи или стрес. Без нея доверието лесно се разпада. Когато двамата говорят открито, споделят чувства без страх от осъждане и се изслушват внимателно, създават истинска сигурност помежду си. Според експертите, потвърждаването на чуждите емоции е един от най-важните градивни елементи на доверието. Честната комуникация налага постоянство както в думите, така и в действията. Щастливите двойки не оставят недоразуменията да растат, а ги обсъждат на време спокойно. Активно слушане и емпатия. Добрата връзка не е само в говоренето, а най-вече в слушането. Активното слушане означава да дадеш пълно внимание на партньора си, да го чуваш без прекъсване или бързи съвети. В ежедневието това се проявява така. Гледаш партньора си в очите, кимаш в знак на разбиране, повтаряш с други думи какво е казал, за да покажеш, че си го чул. Пример. Партньорът казва: „Днес на работа беше много напрегнато и имам усещане, че никой не оценява усилията ми.“ Емпатичен отговор. „Разбирам, че си уморен и ядосан, наистина е неприятно да не те забелязват, особено след като даваш много.“ Тези малки жестове не само укрепват доверието, но изграждат и емоционална близост. Когато усещаш, че някой те приема, без да те съди, връзката става по-дълбока. Потвърждението на емоциите, дори и при дребните проблеми, показва уважение и загриженост. Избягване на тайни и лъжи. Лъжите, дори малките, работят като капка отрова в отношенията. С времето могат да разрушат усещането за сигурност. Като двойка, проблемите не се решават с премълчаване или с прикриване на истината. Малките тайни оставят въпроси, които растат до съмнение и отчуждение. Съвети за повече прозрачност. Говорете открито за парите, плановете и страховете. Не крийте притесненията си по интимни теми. Признавайте, ако сте сбъркали, вместо да търсите оправдание. Опитът на експертите посочва, че най-ключово е думите и действията да са в съгласие. Ако казваш „можеш да ми вярваш“, покажи го с последователност и честност всеки ден. Доверието не се създава за една нощ, а с постоянството да останеш отворен и истински. Колко често споделяте истинските си мисли и чувства с човека до вас? Само с ежедневни малки крачки към честност и разбиране се крепи истинска близост. Поддържане на близост с ежедневни жестове. Малките жестове всеки ден са като огъня в камина. Слагаш дърва, пламъкът не угасва. Дългосрочните двойки често казват,
че не са големите драми или скъпи подаръци онова, което ги сближава, а ежедневната нежност и внимание. Прегръдките сутрин, кратки съобщения. Мисля за теб, неочакван обяд заедно, все това са искрите, които поддържат интимността жива. Простите действия, които правиш днес, утре се превръщат в здрава памет и усещане за сигурност, физическа нежност и интимност. Докосването е един от най-силните начини да покажеш любов. Прегръдки, целувки, държане за ръка, всеки физически допир казва: ти ми принадлежиш, тук съм с теб. Ежедневните нежни жестове помагат на двойката да се почувства свързана и спокойна. Прегръдката след дълъг ден разтапя умората и тревогата. Лек масаж на раменете може да замести цялата напрегнатост с уют. Кратък допир по ръката по време на разговор показва топлина без думи. Понякога една двойка се разминава на прага на дома и само миг на нежност им е нужен да си напомнят, че са заедно. Според експерти, тези малки физически прояви укрепват психичното и емоционално здраве и създават усещане за принадлежност. Колкото повече лекота има в докосването, толкова по-силно се гради доверие между хората. Нежността наистина създава безопасност и сигурност във връзката. Емоционални изрази на любов. Думите имат огромна сила да докосват сърцето. Признаването. Обичам те няма срок на годност, а комплимент като изглеждаш прекрасно днес може да преобърне целия ден на човек. Дори простите бележки с израз на благодарност или шеговитият надпис, залепен на огледалото, са истинска магия за връзката. Практики, които работят за дългосрочните двойки. Кратки бележки в чантата с мило послание. Комплимент пред други хора подсилва усещането за обич. Споделяне на любим спомен от първите дни заедно. Много двойки потвърждават, че когато отделят време да разкажат сън или интересен спомен, се връщат към началото и усещат, че магията не е избледняла. Експертите посочват, че изненадите поддържат връзката топла и динамична. Нещо дребно, извадено от рутината, малък подарък, домашен десерт или разходка без повод, създава усещане за специалност. В дългите връзки ежедневието може да става монотонно, но малките емоционални жестове са като нов пламък върху стара любов. Когато партньорите не спестяват добри думи, споделят и се изненадват, връзката расте и става по-силна от всякога. Преодоляване на предизвикателства за по-силна връзка. Всяка продължителна връзка преминава през периоди на трудности, страхове или навици, които понякога карат хората да се чувстват далечни, дори под един покрив. Истинската близост не означава липса на проблеми, а способността да ги превръщаме в основа за още по-дълбоко доверие. Проявата на грижа в трудните моменти, справянето с конфликти и споделянето на ежедневните задачи са онова, което прави връзката устойчива. В този раздел ще разгледаме практични подходи за справяне с предизвикателствата и ще докажем, че трудностите могат да бъдат стълбица към по-силна любов. Справяне с конфликти конструктивно, конфликтите се появяват дори и при най-стабилните двойки. Ключът е не да ги избягваш, а да ги преодоляваш по здравословен начин. Вместо да избухваш или да се затваряш в себе си, помогни на връзката с конструктивен подход. Изчакване. Ако спорът става напрегнат, най-добре е да помолите за кратка пауза. Това дава време емоциите да се успокоят и мисълта да се подреди. Фокус върху решението. Вместо дълго да се изяснява кой е прав, насочете вниманието към това, което може да подобри бъдещето. Например, как ще избегнем това следващия път? Емпатия и проверка на разбиране. Опитайте да изразите мисли като «Чувам, че ти е трудно, нека опитаме да намерим общ път». След спор прегръдката или докосването с партньора, отпуска напрежението и напомня, че любовта е по-важна от различията. Според съветите на експертите, важно е да разчитаме на партньора, дори когато не разбираме емоциите му напълно, защото това показва доверие и желание за работа като отбор. Всеки преодолян конфликт е тухла към по-силна връзка. Поддържане на баланс в ежедневието. Балансът между живота, отговорностите и грижата един към друг
често изглежда като труден пъзел за дългогодишните двойки. Натрупаната умора, рутината и битовите грижи понякога скриват истината. Равенството и уважението държат връзката топла и сигурна. Няколко практични стъпки. Споделяне на домакинските задачи. Не е нужно всичко да се дели наполовина, но е редно всеки да поема част според възможностите си. Например, докато единият готви, другият почиства или помага с децата. Яснота при финансите. Честите разговори за парите намаляват напрежението. Помага, ако се планират заедно разходи и спестявания. Познат пример от ежедневието. Една двойка спестява за мечтана ваканция не с спорове, а като всеки месец слага определена сума в общ буркан. Време за двама. Балансът не е само в задълженията, а и в качеството на времето заедно. Дори 20 минути вечер, без телефони и разсейване, сближават много повече от голям уикенд веднъж в месеца. Балансът носи спокойствие и намалява стреса, а това дава простор за повече топлина и спонтанност. Както показват историите, когато партньорите се опират един на друг в грижи и радости, близостта разцъфтява без усилие. Ако всеки ден има малки жестове на подкрепа, и най-тежките моменти стават по-леки, а връзката по-здрава. Доброто общуване, малките жестове и силата да преминеш заедно през предизвикателствата изграждат любов, която не се поддава на времето. Всеки ден е шанс да покажеш разбиране, уважение и близост с човека до себе си. Доверието расте, когато думи и действия си подхождат, а близостта се усеща най-силно, когато не се спестяват внимание и грижа. Нищо не стопля връзката така, както елементарните осъзнати жестове, една прегръдка след работа, бързо признание, обичам те или спокоен разговор за страховете, дори когато е трудно. Истинската интимност не е тайна на късметлиите, а резултат от постоянство, търпение и взаимност. Щастието в дългосрочните отношения се създава ден по ден. Следващата стъпка е лесна. Опитайте един от тези съвети още тази седмица. Споделете усмивка, слушайте внимателно или изненадайте с малък жест. За още вдъхновение и полезни насоки посетете intimno.bg, където ще откриете практически ресурси за по-силна и щастлива връзка. Споделете какво работи за вас, романтиката никога не е излишна. Ако искате повече съвети и практични ръководства, харесайте видеото и се абонирайте за канала Intimno.bg. Също може да посетите нашата уеб страница intimno.bg, в която ще намерите множество интимни съвети и полезна информация за вас.